ще вляза в 13 левел и на тази игра нова е. Слаб съм, нищо, че съм стигнал до 13 сега. Минавам 13. Така. Ще се опитаме да стигнем ето до... Не знам, докъдето не стигне времето. Така. Не докъдето стигне времето, докъдето, когато ми мръзне това. Или когато не ми се играе повече. Забравих да кажа да се абонирате и да натиснете лайк бутона, за да качвам такива видеа винаги. Всеки ден, когато мога. И на 3 март няма да кача, понеже имам рожден ден и така. Ще правя такова. Ще направя giveaway. Като станем на 20 последователя, ще направя giveaway или след април. Ще го обявя, ще имате 2 месеца, не вече един, защото да. След един месец, само умирам. След един месец ще пусна, ще пусна giveaway. Много ще е як. За много яко нещо ще е. И който се е абонирал за канала ми, който ми влезе в това в инстаграма Димитър 1784, който ми влезе в инстаграма и ме последва и пише на първата ми публикация, защото аз хичен съм качвал, и пише на първата ми публикация може ли на мен, ще избера някой с жреби и така. Това е трудничко. И също ми пишете някой, ако е стигнал до по-далечен левел. Знамето на Украина. Ако се чуя нещо, слушам музика, защото ми е скучно. И играя по-точно, така както е. Утре ще се опитам, утре вечер, защото братовчет ми ще идва, ще се опитам да пусна да гледате Fortnite. И да ме видите първия Legendary скин. По-точно то само него имам. Златен скин, не е като в Stumble Guys. Или нещо друго. Това адски много ме изнервя. И пишете ме на други игри да играя в Roblox. Не само на тази. Така. Не. Това е трудно. Така сам да ви е нещо. Добре. Така, още много малко. Готово.
И всъщност не знам дали се чувам. Намалям малко, защото да. Не знам дали се чувам. И във Fortnite, който има иска да играем, се пиша Митака 131303, може да ми прати покана. Не знам защо другите ютубъри, които снимат на Fortnite, не си казват имената. Или си ги крият. Това е нещо, което не мога да си обясня. Защо? Какъв е проблема? Какъв? Така. О, есть. Минах. Това сетещото какво е? Чакам малко сега. Аха, не трябва да го докоснем. Дали ще мога? Не. Така. What the fuck? Що героя ми не спря? Опа! Опа, това! Не бях виновен. Без да исках, използваме с ръката. Кажете ми колко пъти ще умра. Пак. И на това видео, което сега да ви казах за giveaway, ще ви питам в някое видео колко пъти ще умра и ако ги преброите вярно, това е също едно от условията. Има 3 условия. 4. Да харесате видеото, това, което което ще кача днес, и да го лайкнете, да харесате видеото, да ме последвате също. И също да ме последвате в Instagram, както казах. Това са 3 условия. Ако никой не иска, ще се оставя за мен. Защото никой няма да го иска. Ще го покажа в следващите видеа. И ако искате, ми пишете долу в коментарите дали да си пускам камерата и да ме виждате. И така. Какво? Май ще мина целия левел. Като стана на 14. Ти приключвам. Това е много лесно. Ако умра, това е защото съм стъпал в червенето. Опа, това ли? Да. Добре. Не, стига да е. Не. Опа. Така както да е. Не, стига де! Писна ми! Ще спра видеото заради това. Да, хора, ще го спра да мина това и пак ще почна. Не. Добре, хора, минава го. Добре, това беше нарочно. И това също беше нарочно. Така, готово. Това е малко тегаво. Това е малко тегаво.
Защото ста все по-малко. Опа! Стига ли? Това ми попречи. Това не се бори, хора. Готов. Yes, хора, минал го. Така. Минал го. What the fuck? Минавам. Айде, пак го минах. И това минах де. О, това беше само загрявка, разбрахте ме. Тук само се легавя в момента. Иначе ако съм сериозен, ще почна да ги минам наведнъж, хора. Стига де! Сега бях сериозен. Мамка му. Както и да е. Така. Както и така. Не. Стига! Искам да го мина. Не, хора. Май ще приключвам видеото. Не, няма да го приключвам, пъскам се. Така, хора. Не, ще приключвам видеото до тук. Бай-бай, не забравяйте да харесвате видеото и чао!